Всъщност, ние жените имаме възможност за поправителен изпит по отношение на нашето костно здраве и ще ви кажа кога е този поправителен изпит. Ако ние като тинейджърки не сме се хранили адекватно, примерно, правили сме диети, гладували сме, защото искаме да сме по-слаби, или пък напук сме правили на майка си. Има и такива ситуации. Не сме се движили добре, не сме излизали на слънце, т.е. тук така препращам към дефицита на витамин D, то тогава ние влизаме в младата възраст с една не много добра костна плътност. Може да не сме достигнали изобщо генетично заложената ни костна плътност. Тоест, имаме ген за здрав, хубав, тежък скелет, обаче не сме инвестирали в този скелет по време на пубертета и реално влизаме, примерно в 25-та си годишнина с едни доста по-тънки кости. Ако една такава дама, едно такова младо момиче забременее, храни се обаче адекватно по време на бременността, набавя си нужния белтък, набавя си нужния калций, всичките тези важни витамини. И след това, докато кърми, ако продължи да се храни адекватно, всъщност това е един поправителен изпит за нашите кости, защото има проучвания, които са показали, че в периода на кърмене, ако една жена има адекватно хранене, тя отново включва тези механизми на ресинтез, на възстановяване на костта, които механизми са активни в пубертета. И в края на периода на кърмене, тя може да има по-плътни кости, отколкото е имала преди да забременее.